Добре хора, сега ще преминем и към по-главната цел на комплекта, а именно сега ще видим Chat роботът на Wait. Като сега ще ви покажа и каква е неговата главна цел, реално погледното. Но иначе да поговорим малко за дизайна му. Дизайна му общо взето е доста интересен, в смисъл не е кой знае колко голям от миналите роботи, големите, които сме виждали за изминалите години, но все пак е доста интересен. С тези крила, главата никак не е зле, въпреки че ми се ще да имаше някакъв кремен отгоре. Лайт от друга страна е в пилотската кабина и съответно да, доста интересен. Проблемът тук е, че може би колената на краката не се сгъват. Да не говорим, че един пита създателя в Instagram защо не се сгъват и той съответно каза, че това е един проблем, който той така е решил да направи, защото по-лесно по този начин може робота да се превръща в чет. А що се отнася до мечовете, те са по-точно интересни. Мисъл са жълти острията, да не говорим, че острията са от Imperia Prime, което е доста яко. В смисъл, това може би е нещо като препоставка към Imperia Prime, защото нали знаете, че сезон 12 става на 5 години тази година. И съответно да, това е доста яко. И ето така изглежда отзад. Иначе да, така изглежда отзад. Доста интересно, но имам едно предупреждение за тези, които ще купуват този комплект скоро време. Тази част, която виждате задната, ми отне доста време. В смисъл, рамената и крилете пояде доста трудно ги сгубих. Доста бях уморен тогава и съответно едва успях да ги сгубя. В смисъл, по едно време реших да си почина и така направих. В смисъл, починах си и тогава успях да ги сгубя. Но иначе ви препоръчвам просто да си починете, ако сте уморени. И да, сега ще ви покажа и как работи самия комплект. Така, сега ще ви покажа как да го сгубите или по-точно да го превърнете в чет. Първо ще започнем с мечовете. Те се слагат тук. Има едно бежево цилиндърче ето тук. Тук се слагат мечовете. Сега ще ви покажа. Ето по този начин трябва да ги поставите мечовете. Съответно така изглежда реално погледното. Другото важно е, че трябва ръцете да са застанали под някаква такава част. Малко е странна, но до някъде е готина. След което трябва да сгубите и краката. Просто съединявате това. Ще ви покажа. Ето го долу. Съединено е. И сега ще ви го обърнем. Съответно трябва да надигнете кабинката нагоре. Ето така. След което трябва сега да съедините краката. По-точно не да ги съедините, а направо да ги вдигнете. Ето по този начин. И между другото това са едни двигатели. По-точно ракетните двигатели на самия чет, с който може да лети. Трябва да ги обърнете. Иначе си стоят по принцип така. Ето по този начин си стоят по принцип. И реално погледнато много лесно се обръщат. Добре, сега трябва да съединим и крилата. А те са най-трудната част, повярвайте, няма да ви лъжа. Просто правите така. Готово. И сега трябва да вдигнете крилата. Ето така. И за финал да обърнете главата, защото главата, освен че е глава, е и оръдие. В смисъл, четът, както виждате, освен че има на крилата бластери, и на главата също има бластери. Просто обръщате главата и готово. Сега ще ви покажа. Ето готово. И имаме вече 4 бластера на лице. И още джетът е много готин. Все още не мога да му се нарадвам. Наистина е готин. Проблемът, както казах, е задната част. Доста ме затрудни. Със сигурност и вас ще ви затруднят. Знаете какво е интересното? Не стикерите ме затрудниха, а ме затрудниха самите части. Да. И общо взето това мисля. За самия джет. Много як. Ще ми се да стреля, но не може всичко да е идеално, за съжаление. И общо взето, да, това е общо взето целият джет. Доста ме радва, както ви казах. И Лойд също така ми изглежда щастлив, защото вижте. Ето на. И той е щастлив като мен. Иначе комплектът за мен е много добър и за това ще му дам 10 от 10. И да, това ще бъде видеото и приключваме с поредицата. Иначе тази седмица също така може да очаквате ново видео. И общо взето се абонирайте, че да не изпуснете новото видео. Добре, ще седим и след няколко дни. Айни, чао.